Уважаеми господин Василев, уважаеми колеги, уважаеми кметове, откривам редовното за днес заседание. От 13 общински съветници, в залата присъстват 12, имаме кворум и можем да започнем работа. В обявения проект за дневен ред ще разгледаме 13 точки. Аз искам да се извиня на всички ви, тъй като просто съм пропуснала в дневния ред да включа точка питания. И правя това предложение. Да включим ли точка питания в дневния ред? Колегите общински съветници ще имат ли въпроси към кмета на общината? Не. Ако няма, да не го включим. Добре, благодаря ви. Така, представям на вниманието ви поканата дневния ред за днешното заседание. Състои се от 13 точки. Имате думата по дневния ред. Доколкото разбрах, няма да включим точки. Остават си 13 точки. Затова предлагам да гласуваме дневния ред. Гласуването е с вдигане на ръка. Който е съгласен, моля да гласува. Против, въздържали се няма. Благодаря ви. Първа точка е одобряване общата численост и структура на общинската администрация и кметствата в община Пордим. Заповядайте. Уважаеми колеги, на основание член 21, алинея 1, точка 2 от Закона за местно управление и местна администрация, член 4 и член 5 от Закона за администрацията, правомощията и компетентността на Общинския съвет да одобри структура на общинската администрация и общата численост на лицата, работещи в нея. В съответствие с нормативите за численост, съгласно член 12 от Наредбата за прилагане на класификатора на длъжностите в администрацията, предавам на Общинския съвет да вземе следното решение. Одобрява с численост на персонал община Пордим и кметствата 82 щатни бройки, от които 30 броя държавни дейности и 52 броя общински дейности. Одобрява структура на общинската и кметската администрация съгласно приложение 1. С приемане на настоящото решение се отменя решение номер 38 от заседание на 29 януари 2024 година на действащата структура на общинската и кметската администрация в община Пордим. Решението влиза в сила от 1 февруари. Колеги, във връзка с това положение, което правя, промените в структурата на администрацията са незначителни, но те са продиктувани от факта, че служителя по отбранителна мобилизационна подготовка към общината преди няколко месеца напусна, което наложи промяна в структурата и закриване на този щаб и обединяване на един друг щаб, който в дирекция специализирана администрация вече ще се именува експертна длъжност управление на кризи, ОМП и аграрни дейности. Тоест лицето, което сега отговаряше за опазване на околната среда и аграрни дейности, сега ще отговаря за управление на кризи, подготвителна мобилизационна подготовка и аграрни дейности. А околната среда отива към старши експерт териториално селищно устройство и опазване на околната среда. Без да се назначават бройки, просто разпределяме ангажиментите на двата експерта. Другите промени, които се правят в структурата, са чисто са продиктувани от това, че някои от служителите на администрацията вече са с висше образование и от длъжност специалист, те вече са на експертни длъжности. Това е единствената промяна, която се прави в структурата на администрацията. Благодаря, господин Василев. Давам думата на господин Григоров, председател на Комисия бюджет и финанси. Заповядайте. На Комисията по бюджет и финанси колегите единодушно приеха така направеното предложение. Кмета има право да определя структурата, с която ще работи, така че предлагам на колегите да гласуват за. Благодаря. Колеги, имате ли нещо да добавите и да коментирате по решението на комисията? Ако нямате, преминаваме към режим на гласуване. Гласуването е поименно. Заповядайте. За. Предложението се приема.
Втора точка от дневния ред – отчет за изпълнение на програмата за управление на общинската собственост за 2024 година. Уважаеми колеги, на основание член 21, алинея 1, точка 12 от ЗМСН, член 8, алинея 9 от Закона за общинската собственост и член 5 от Наредбата за реда за придобиване, управление и разпореждане с общински имоти и вещи, предлагам на Общинския съд да вземе следното решение. Приема отчет за изпълнение на програма за управление на общинската собственост за 2024 година на община Пловдив. Отчета, уважаеми колеги, изглежда последния начин. Прогноза за очакваните приходи и необходимите разходи, свързани с придобиване, управление и разпореждане с имоти общинска собственост. От отдадени под наем общински имоти, терени и помещения, при очаквани приходи от 15 000 лева, в общината са постъпили 11 718 лева, т.е. с 3281 лева и 30 стотинки по-малко от предвиденото. От отдадени под наем язовири, при очаквани приходи от 20 000 лева, в общината са постъпили 25 449 лева и 19 стотинки, т.е. с 5 449 лева и 19 стотинки повече от предвиденото. От отдадени под наем земеделска земя, при очаквани приходи от 900 000 лева в община Пловдив са постъпили 527 490 лева и 29 стотинки от наем на земеделска земя, 45 655 лева и 15 стотинки от мери и пасища и 134 697 лева и 19 стотинки от ползване на селскостопански пътища, канали и други общински имоти. Постъпилите приходи са по-малко от предвиденото с 192 357 лева и 39 стотинки. Поради прекратени договори едностранно от страна на наематели и провеждането на нови търгове, при които е постигната по-ниска наемна цена. Продажба на имоти при очаквани приходи от 200 000 лева в община Пловдив са постъпили 102 246 лева и 60 стотинки, т.е. с 97 753 лева и 40 стотинки по-малко от предвиденото, поради нереализирани продажби и отпаднал интерес към обявените имоти. От така направените изчисления е видно, че общо към приходите от управление и разпореждане с имоти, общинска собственост, са предвидени 1 135 000 лева, а са постъпили 847 057 лева и 10 стотинки, т.е. с 287 942 лева и 90 стотинки по-малко от предвидени. Това е, колеги, фактически дефицита, за който аз ви говорих още на сесията през декември, който ние не можахме да покрием поради фактите, които току-що изложих. Не мисля, че е нужно да ви зачитам цялата плеяда от имоти, които по един или друг начин не сме се разпределили с тях. От цялата плеяда от имоти прави впечатление, че 10 дворни места в Сгалево и 10 дворни места в Одерне, така иначе не намериха купувачи поради липса на интерес, а ние ги бяхме предвидели. Надявам се, че в тази годишния бюджет нещата ще са по-различни. Индикациите още в началото на годината, че ще са по-различни относно проявата на интерес към точно този вид. Благодаря. Благодаря. Госпожо Балтнева, становището на Комисията Общинска собственост. На заседанието на комисията разгледахме подробно отчета, разгледахме продадени, непродадени имоти и единодушно се обединихме около становището, което бъде прието на сесията. Предлагам на колегите гласуване за. Колеги, ако нямате нещо да добавите, имате или нямате? Ако нямате, преминаваме към режим на гласуване. Гласуването е поименно заседание. За. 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 За 12. Предложението е прието. Трета точка – приемане на програма за управление на общинската собственост за 2025 година. Уважаеми колеги, на основание член 21, алинея 1, точка 12 от Закона за местно управление на местна администрация, член 8, алинея 9 от Закона за общинската собственост и член 2, алинея 2 от Наредбата за реда за придобиване и управление и разпореждане с общински имоти и вещи, предлага Общинския съд да вземе следното решение. Приема програма за управление на общинска собственост за 2025 година на община Пловдив. Програмата, колеги, по реда, по който е отреден за обявлението, е публикувана на сайта на общината на 19 декември 2024 година и по време на общественото обсъждане към нея са постъпили 3 предложения, които предложения на практика намират място и в, така да речем, цифрово изражение в новата прогноза за очакваните приходи и разходите към тях.
С предлагания проект се създава годишна програма за управление на разпореждане с имоти собственост на община Пловдив, в която се обективират намеренията на местната власт по отношение на общинските имоти през календарната година. Самата програма за управление, колеги, казах вече основанията, на което тя се изготвя. Програмата е насочена към постигане на целите, приоритетите и мерките за тяхната реализация, заложени в стратегията. Всяка програма трябва да е обвързана с бюджета на община Пловдив в съответната година, да съдържа необходимата конкретика по изпълнението на стратегията за управление на общинската собственост за едногодишен период. Настоящата програма отразява намеренията на община Пловдив за управление и разпореждане с имоти и общинска собственост през 2025 година и включва следните основни елементи съгласно член 8, алинея 9 от Закона за общинската собственост, а това са прогноза за очакваните приходи и необходимите разходи, описание на имоти, които общината има намерение да продаде за предоставяне под наем, за продажба, за учредяване на ограничени вещни права или за предоставяне на концесия. Описаните имоти, които общината има намерение да предложи за замяна срещу имоти на граждани, физически лица с подробно, това вече при нас не е актуално. Отива и прогнозата за очакваните приходи и необходимите разходи, свързани с придобиването, управлението, разпореждането с имоти и вещи общинска собственост. Очаквани приходи. От отдадени под наем общински имоти, терени и помещения очакваме 15 000 лв. От дадени под наем язовири 20 000 лв. От отдадена под аренда земеделска земя 700 000 лв. От продажба на имоти 300 000 лв. Или общо приходите от управление на общинските имоти ще бъдат 1 милион 35 хил. лв. Необходимите разходи за всичко това са 2000 лв. Това са разходи за управление и други такива административни услуги. Описание на имоти, които общината има намерение да предложи за предоставяне под наем за продажба. Така, искате ли да зачитам всички? Не. Мисля, че не. И на комисията. Точно така. В такъв случай, колеги, само ще зачита, че настоящата програма за управление и разпореждане с имоти общинска собственост община Пловдив се приема на основание член 8 алинея 9 от Закона за общинска собственост, изпълнение на стратегията за управление на общинска собственост. Програмата има отворен характер в своята реализация, позволяващ гъвкавост при изпълнението и може да се актуализира през годината в зависимост от конкретните условия и нормативната уредба. Това е, колеги. Така, благодаря, господин Василев. Посочно пак на становището на комисията общинска собственост. Становището на комисията е да приемем предложената програма за управление на имоти. Така, благодаря. Колеги, предлагам да преминем към гласуване. Гласуването е поименно. Заповядайте. За. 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 12. За 12. Предложението е прието. Четвърта точка от дневния ред. Приемане на общинската програма за намаляване на риск от бедствие в община Пловдив за период 2024-2025 година. Колеги, обществените отношения, свързани с осигуряването на защита на живота и здравето на населението, опазването на околната среда и имуществото при бедствия, са уредени в Закона за защита при бедствия. Проектът на общинската програма за намаляване на риска от бедствие е разработен и публикуван за обществено обсъждане на интернет страницата на общинската администрация за срок от 1 месец съгласно изискванията на закона. Законово регламентираният едномесечен срок по член 6д алинея 2 от закона, кметът на общината е внесъл общинска програма за намаляване на риска от бедствие за съгласуване от областен управител. Програмата е съгласувана с протокол за създаване на областния съвет. В изпълнение на задълженията си внасям така разработената съгласувана общинска програма за намаляване на риска от бедствие за периода 24-25 за приемане от общинския съвет. Предвид гореизложеното на основание член 21 алинея 1 точка 8 от ЗЛСМА и член 6 алинея 3 от Закона за защита при бедствие, предлагам на общинския съвет да вземе следното решение. Приема общинска програма за намаляване на риска от бедствие в община Пловдив за период 24-25 година. Пред вас, колеги, е общинската програма за намаляване на риска от бедствие, в която програма е документ със срок на действие 1 година, обхваща периода 24-25 и е предназначен за територията на община Пловдив. Общинската програма за намаляване на риска от бедствие е съобразена с националната програма за намаляване на риска от бедствие 2021-2025 година. Самата програма, колеги, има стратегически цели, оперативни цели и дейност за реализиране на съответно оперативните цели.
Една от стратегическите цели, това е постигане на устойчивост на обществото при бедствие, като оперативна цел повишаване на обществената осведоменост и дейностите съответно са посочени за постигането на тези цели. Друга стратегическа цел, това е постигане на съгласуваност при провеждане на политиките на устойчиво развитие и адаптиране към промените на климата. Следващата стратегическа цел е постигане на устойчивост на финансирането и защитата при бедствие. Общо взето, казах, колеги, към стратегическите цели има оперативни цели и дейности за тяхната реализация. Запознали сте се всички. Ако имате въпроси. Господин Йочков, становището на комисията. Комисията единодушно с 4 гласа за, 1 отсъства, приема общинска програма за намаляване риска от бедствия в община Пловдив за периода 2024-2025 година. Благодаря. Колеги, имате ли някакви въпроси, мнения по предложения материал? Ако нямате, предлагам да минем към режим на гласуване. Гласуваме. Господин, много се извинявам, не може да ти дам думата. Защото по време на заседанието работим с общинските съветници. Много се извинявам. Така, преминаваме към режим на гласуване. Заповядайте, господин Скарнер. За. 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 За 12. Предложението е прието. Пета точка от дневния ред. Предложение за кандидатстване на община Пловдив за финансиране по интервенция. Колеги, инвестиции в основни услуги. Инвестиции, услуги и дребни по мащаби инфраструктура в селските райони от стратегически план за развитие на земеделието и селските райони на Република България за период 2023-2027 година. Заповядайте, господин Василев. Уважаеми колеги, Министерството на храните, земеделието и храните обяви прием на документи за кандидатстване за безвъзмездна финансова помощ по интервенция 2Г6 инвестиции в основни услуги и дребни по мащаби инфраструктура в селските райони. Община Пловдив има възможност да кандидатства с проектно предложение за изграждане и/или обновяване на площи за широко обществено ползване, предназначени за трайно задоволяване на обществени потребности от общинско значение. Колеги, преди да продължа обаче, ми се иска да подходя както го направих на комисията, само за информация на общински съветници, които не са присъствали на комисията, както вече зачетох, Министерството на земеделието и храните обявява пример за прием на документи за кандидатстване по общински програми. Този път подходът към фонд земеделие е такъв, че за всяка община има определен лимит от средства, които при добре разработени проекти средствата са гарантирани. За нашата община това са 4 милиона 67 хиляди лева, 554 лева. Тези средства, колеги, ние можем да кандидатстваме по няколко направления. Ние избрахме направлението линейна инфраструктура, културна инфраструктура, образователна инфраструктура и площ за обществено ползване. Тези 4 направления, съответно в средствата, които са предвидени за нас, също има лимит, по който ние можем да кандидатстваме и не можем да прекрачим. За линейна инфраструктура лимитът е 2 милиона лева или 1 милион евро, за културна инфраструктура е 1 милион лева, за образователна инфраструктура е 1 милион лева и за площа за широко обществено ползване е 200 хиляди лева. И сега продължавам с предложението, което вече зачетох. Максималният размер на общите допустими разходи за един проект за дейности по изграждане или обновяване на площа за широко обществено ползване, предназначени за трайно задоволяване на обществените потребности от общинско значение, не може да надхвърля левовата равностойност на 1 милион евро заедно. Милион лева. Да, тук е въпросната грешка. Извинявам се. Предвид изложеното, община Пловдив подготвя инвестиционен проект за работно заглавие и изграждане на парк от римско време до наши дни, град Пловдив, чрез реконструкция на площи за широко обществено ползване. Колеги, това не съм го видял на комисията. Да, 1 милион лева.
100 000 Грешка. евро. 100 Ние ще 000 влезем евро. в евро. 100 000. Чак. 200 Нулите дойдоха повече. Говорим за 100 000 евро или 200 000. Говорим за парка под Рим, на който фактически лимита е 200 000 лева. Така. Ние от следващата година, като влезе бюджетът, Ако влезе. Няма да се бъркаме с левове. дейностите по проекта съответстват на приоритетите, заложени в плана на интегрирано развитие на община Пловдив. Имайки предвид изложеното тук, предлагам Общинския съвет и на основание член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местното самоуправление и местна администрация да вземе следното решение. Дава съгласие община Пловдив да кандидатства за финансиране по реда на условията за кандидатстване с заявление за подпомагане по интервенция 2Г6 инвестиции в основни услуги и дребни по мащаби и инфраструктура в селските райони от стратегически план за развитие на земеделието и селските райони на Република България за периода 23-27 за проект с работно заглавие и изграждане на парк от Рим от римско време до наши дни в град Пловдив чрез реконструкция на площи за широко обществени ползи. Дейностите по горепосочения проект отговарят на приоритетите на плана за интегрирано развитие на община Пловдив 21-27. Общински съвет Пловдив упълномощава кмета на община Пловдив да предприеме всички необходими действия във връзка с кандидатстването на община Пловдив по Държавен фонд земеделие и да подготви всички изискуеми за целта. Така, благодаря, господин Василев. Госпожо Бакнева, становището на комисията. На комисията господин Василев беше достатъчно подробен в това, което за инвестиционните намерения на община Пловдив във връзка с проекта. Предлагам на колегите от комисията се обединихме, че харесваме предложението за участие и предлагаме на колегите да гласуваме за. Така, благодаря. Колеги, имате ли някакви мнения и въпроси по материала? Ако нямате, подлагам на гласуване. Гласуването да поименно заповядайте. За. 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 12 за, предложението е прието. Шеста точка от дневния ред. Колеги, за да не зачитам наново финансирането, програмите, стратегическия план, абсолютно едно и също. Касае се, господин Василев ще ви го изложи в самото предложение, за реконструкцията на друг обект. Заповядайте, господин Василев. Уважаеми колеги, това е следващото направление, по което ние подготвяме проектно предложение. Отново по решение на Министерството на земеделието и храните за безвъзмездната финансова помощ, община Пловдив има възможност да кандидатства с проектно предложение за реконструкция, ремонт, оборудване и/или обзавеждане на общинска образователна инфраструктура с местно значение в селските райони. Максимален размер на общите допустими разходи за един проект за дейност по реконструкция, ремонт, оборудване и/или обзавеждане на общинска образователна инфраструктура с местно значение в селските райони не може да надхвърля левовата равностойност на 500 000 евро или 1 милион лева за едно заявление за подпомагане. Предвид изложеното, община Пловдив подготвя инвестиционен проект с работно заглавие реконструкция, ремонт, оборудване и/или обзавеждане на общинска образователна инфраструктура с местно значение в община Пловдив, Обединено училище Никола Илкова в село Селовочица и Средно училище Свети Кирил Методий, град Пловдив. Дейностите по проекта съответстват на приоритетите, заложени в плана за интегрирано развитие на община Пловдив 21-27. В предвид, имайки предвид гореизложеното и на основание член 21, алинея 1, точка 8 от Закона за местно управление и местна администрация, предлагам на Общинския съвет да вземе следното решение. Дава съгласие община Пловдив да кандидатства за финансиране по реда на условията за кандидатстване с заявление за подпомагане по интервенция 2Г6 инвестиции в основни услуги и дребни по мащаби инфраструктура в селските райони от стратегически план за развитие на земеделието и селските райони на Република България за периода 23-27 за проект с работно заглавие реконструкция, ремонт, оборудване и/или обзавеждане на общинска образователна инфраструктура с местно значение в община Пловдив, Обединено училище Никола Илкова в село Селовочица и Средно училище Свети Кирил Методий, град Пловдив. Дейности по горепосочения проект отговарят на приоритетите на плана за интегрирано развитие на община Пловдив за 2021-2027 година. Общинския съвет Пловдив упълномощава кмета на община Пловдив да предприеме всички необходими действия във връзка с кандидатстването на община Пловдив пред Държавен фонд земеделие, за да подготви всички изискуеми за целта документи. Това е, колеги, предложението. Госпожо Бакнева,
Становище на комисията. Мнението на комисията е същото. Предлагам на колегите да приемем предложението за инвестиция безвъзмездна, кандидатстване за безвъзмездна финансова помощ по тази програма. Така, колеги, имате ли някакви въпроси, мнения? Ако нямате, подлагам на гласуване. Гласуването е поименно. Заповядайте. За. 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 12 за. Предложението е прието. 7 точка от дневния ред. Заповядайте, господин Василев. По тази точка, колеги, община Пловдив има възможност да кандидатства с проектно предложение за строителство, реконструкция или рехабилитация на нови и съществуващи улици, тротоари и съоръженията и принадлежност към тях. Максималният размер на общите допустими разходи за един проект за дейности по строителство, реконструкция или рехабилитация на нови съществуващи улици, тротоари и съоръжения и принадлежности към тях не може да надхвърля левовата равностойност на 1 милион евро за едно заявление за подпомагане. Предвид горе-изложеното, община Пловдив подготвя инвестиционен проект с работно заглавие реконструкция и рехабилитация на съществуващи вътрешно-квартални улици в село Вълчитрен и село Каменец и подобряване на жизнената среда в село Сгарево и село Лодърне, община Пловдив. Дейностите по проекта съответстват с методите, заложени по плана за интегрирано развитие на община Пловдив, имайки предвид гореизложеното и на основание член 21, алинея 1, точка 8 от ЗМСМА, Общинския съвет предлага Общинския съвет да вземе следното решение. Дава съгласие община Пловдив да кандидатства за финансиране по реда на условията за кандидатстване с заявление за подпомагане по интервенция 2Г6 инвестиции в основни услуги и древни по мащаби и инфраструктура в селските райони от стратегически план за развитие на земеделието и селските райони на Република България за периода 2023-2027 за проект с работно заглавие реконструкция и рехабилитация на съществуващи вътрешно-квартални улици в село Вълчитрен и село Каменец и подобряване на жизнената среда в село Сгарево и село Лодърне, община Пловдив. Дейностите по горепосочения проект отговарят на приоритетите на плана за интегрирано развитие. Общински съвет Пловдив упълномощава кмета на община Пловдив да предприеме всички необходими действия във връзка с кандидатстването и да подготви изискуемите документи. Така, моля за становище на комисията Общински собственост. Комисията предлага на колегите общински съветници да приемем предложението на господин Василев. Така, колеги, имате ли някакви въпроси? Ако нямате, предлагам да го приемем. Гласуването е поименно. Заповядайте. За. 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 12. Предложението е прието. 8 точка от дневния ред. Предложението е за кандидатстване. Инвестициите са абсолютно по същия начин за развитието от селските райони на Република България. Господин Василев ще ни изложи точно за кои обекти. Заповядайте, господин Василев. Колеги, община Пловдив има възможност да кандидатства с проектно предложение за реконструкция, ремонт, реставрация, закупуване на оборудване и/или обзавеждане на обекти, свързани с културния живот. Максималният размер на общите допустими разходи за един проект за дейности по реконструкция, ремонт, реставрация, закупуване на оборудване и обзавеждане на обекти, свързани с културния живот, не може да надхвърля левовата равностойност на 500 000 евро за едно заявление за подпомагане. Предвид изложеното, община Пловдив подготви инвестиционен проект с работно заглавие реконструкция, ремонт и закупуване на оборудване и/или обзавеждане на читалищните салони на Народно читалище Съзнание 1897 село Сгалево, Народно читалище Иван Вазов 1904 село Лодърне, Народно читалище Пробуда 1903 село Тотлебен и Народно читалище Просвета 1918 село Каменец, община Пловдив. Дейностите по проекта съответстват на приоритетите, заложени в плана за интегрирано развитие на община Пловдив 2021-2027 година. Имайки предвид изложеното до тук и на основание член 21 алинея 1 закона за точка 8 от закона за местно управление и местна администрация, Общинския съвет Пловдив да вземе следното решение. Дава съгласие община Пловдив да кандидатства за финансиране по реда на условията за кандидатстване с заявление за подпомагане по интервенция 2Г6 инвестиции в основни услуги и древни по мащаби инфраструктура в селските райони от стратегически план за развитие на земеделието и селските райони на Република България за периода 2023-2027 за проект с работно заглавие реконструкция, ремонт и закупуване на оборудване и/или обзавеждане на читалищните салони, Народно читалище Съзнание село Сгарево, Народно читалище Иван Вазов село Лодърне, Народно читалище Пробуда село Тотлебен и Народно читалище Просвета село Каменец.
Дейностите по горепосочените проекти отговарят на приоритетите за интегрираното развитие на общината. Общинският съвет Пордим упълномощава кмета на община Пордим да предприеме всички необходими действия във връзка с кандидатстването на община Пордим пред Държавен фонд земеделие и да подготви всички изискуеми документи. Благодаря, господин Василев. Становище на комисията Общинска собственост. Комисията предлага да приемем предложението на господин Василев и пожелаем успех на администрацията в подготовката на документите за кандидатстване за безвъзмездната финансова помощ. Да, благодаря. Колеги, подлагам предложението на гласуване. Гласуването е поименно. Заповядайте. За. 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 12 за. Предложението е прието. Девета точка от дневния ред. Предоставяне на услугите домашен социален патронаж в общински обекти на територията на община Пордим като местна дейност. Уважаеми колеги, през последните години община Пордим изпълнява успешно редица социални проекти, чрез които полага грижи за най-уязвимите групи от населението и с предимство насочени към възрастните хора и жители на общината. Широко разгърнато са услугите, обществена трапезария, безплатен топъл обяд по проект на Европейския социален фонд по оперативна програма за храни и основно материално подпомагане. Всички тези услуги се предлагат благодарение на разкритите кухни на домашен социален патронаж в град Пордим, село Каменец, село Сгарево, село Тотлебен и село Одър. С решение номер 272 от 28 май 2021 година Общинския съвет Пордим реши, че услугата домашен социален патронаж е местна дейност, но не е конкретизирал в кои обекти и сгради на територията на община Пордим ще се реализира услугата. Във връзка с предстоящото кандидатстване на община Пордим пред фонд социална закрила за подмяна на оборудването на домашен социален патронаж в Каменец, е необходимо да се удостовери, че предназначението на имота, в който се извършват дейностите, отговаря на вида на дейностите, извършени от домашен социален патронаж. На основание член 8, алинея 2 от Закона за общинска собственост, член 13, алинея 1 от Наредбата за реда за придобиване и управление разпорежда с общински имоти и вещи, член 21, алинея 1, точка 23 от ЗМСМА и във връзка с член 25, алинея 1 и алинея 2, точка 4 от Закона за социалните услуги, предлагам на Общинския съд да вземе следното решение. Услугата домашен социален патронаж да се предоставя в следните общински имоти, разполагащи със съответните кухненски блокове, предназначени за приготвяне на храна, както следва. За град Пордим, дневен център за възрастни хора с увреждания, намиращ се в УПИ 1-144, квартал 55А по плана на град Пордим и с административен адрес град Пордим, улица Родопи, номер 2. Филиал в село Одърне, сграда, детско заведение с пристройка, намираща се в УПИ номер 282, квартал 1А по плана на село Одърне и с административен адрес село Одърне, улица Владимир Ангелов, номер 2. За село Вълчите, сграда представляваща битова сграда и кухня и столова в УПИ 5346, квартал 73, по плана на село Вълчитън и с административен адрес село Вълчитън, улица Бяло море номер 1, предоставена за ползване съгласно договор за безвъзмездно ползване на недвижим имот 26 март 2019 година. За село Тотлебен едноетажна масивна сграда детска градина, намираща се в УПИ 826, квартал 1 и с административен адрес село Тотлебен, улица Пиров номер 9. За село Камен, училищна сграда, техническа работилница, физкултурен салон Динавец, намиращи се в УПИ 6285, квартал 2, по плана село Каменец и с административен адрес село Каменец, улица Христо Ботев, номер 8. Възлага на кмета на община Пордим да предприеме всички последващи действия по изпълнение на решение. С едно изречение, колеги, само да поясня. Кандидатстваме пред фонд социална закрила за оборудването на село Каменец. Използваме случая, за да можем да уточним административните адреси на всички домашни социални патронажи на територията на общината и когато утрешния ден се наложи отново някой от нас да поиска административния адрес и ние да го поставим. Благодаря, господин Василев. Госпожо Събева, становището на комисията. На комисията разгледахме предложението на господин Василев и считаме, че е много удачно и приветстваме идеята да бъдат уточнени административните адреси. Така че приемаме предложението. Благодаря, госпожо Събева. Колеги, имате ли някакви въпроси да добавите или мнения по предложението?
Ако нямате, подлагам го на гласуване. Гласуването е поименно. Заповядайте. За. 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 12 за. Предложението е прието. Госпожо Бакнова, заповядайте. За 15 минути почивка. Да, благодаря. Добре, няма проблем. Колеги, обявявам 15 минути почивка. След натисне.
Така, колеги, продължаваме с работата си. Преминаваме към 10-та точка от дневния ред. Приемане на план за младежта за 2025 година, съгласно Закона за младежта и Националната стратегия за младежта. Господин Василев, имате думата. Уважаеми колеги, изпълнение на член 15, алинея 1, алинея 4 от Закона за младежта, кметовете на общини отговарят за провеждане на общинската политика за младежта, като предоставят общински годишен план за младежта на областните управители, изготвен от 31 януари. Общинският план за младежта се изготвя в съответствие с Националната стратегия за младежта 21-30, съобразно с приоритетите на община Пловдив по отношение на младите хора и потребностите им. Заложените дейности в плана за младежта през 2025 година ще се създадат възможности за активно участие на младите хора в живота на общината и региона и ще способстват за развитието на младежката креативност. Предвид гореизложеното, на основание член 21, алинея 1, точка 12 от ЗМСМ, във връзка с член 16, алинея 1 от Закона за младежта, предлагам Общинския съд да вземе следното решение. Приема Общински план за младежта за 2025 година. Приложение на Общинския план за младежта, колеги, той е изготвен в изпълнение член 16, както казах от закона. Планът се реализира в партньорство с всички заинтересовани страни на общинско ниво, Общински съвет, Общинска администрация, училищни настоятелства, учебни заведения, културни институции, неправителствени организации, работещи в областта на образованието, културата и спорта и местна комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Съгласно член 16 алинея 3 от Закона за младежта, годишният общински план съдържа анализ за предизвикателствата пред младежта в съответната община, приоритетите и специфичните цели, описание на дейности, които допринасят за постигане на целите, организация и координация на дейности за постигане на целите, действия по наблюдение, реда и начина за осигуряване на информация и публичност на плана. Към 30 първото нещо, което към което ще пристъпим, това е демографската характеристика. Вие, колеги, всички сте запознали с целия план, ако искате да зачитам, ако искате да не зачитам. Общо взето, тук е демографската характеристика, след това имаме младежка заетост, свободно време и културна среда, здравословен начин на живот и спортна активност. Ако искате за всичките направления, само да кажа няколко изречения. Към демографската характеристика, както казах и на комисията, към 31 декември по настояща адрес населението на общината е 5919 души. Родените през 24 година в община Пловдив са 20 деца, починалите са 85 възрастни хора, като 20-те деца родени, 2/3 от тях са с пресъставени някакви зараждания, които означава, че са родени в чужбина, което рисува картинката от много негативни цветове. Общия брой на безработните е 354 човека към 31 декември, от тях безработни младежи са 55. Образователната характеристика на общината, знаете, в Пловдив са две училища, Средното училище, Свети Методий в Пловдив и Обединеното училище в Царово Вълчица. В Пловдив се обучават 352 ученика, в Вълчица 137. Двете училища имат професионална насоченост, както следва. В Пловдив профил музика, прием след 7 клас, срок обучение 5 години. Професионална насоченост, икономист, професия, срок на обучение 5 години. Прием се 7 клас, професионална насоченост, растениевъдство, техника, селскостопанска техника, срок 5 години. Професионална насоченост, музикално-сценично изкуство, танцор, срок на обучение 5 години. В Никола Вапцарова Вълчица, прием се 7 клас, имам професия хлебар, сладкар, срок 3 години и професия мазилки, шпаковки и строител, срок от 3 години. Към младежката заетост до 29 години община Пловдив се възползва от абсолютно всички програми на бюрото по труда, в които касаят младежите до 29 години. Свободното време и културна среда, всички фестивали, които вече в Пловдив са 4 на брой и всички мероприятия са насочени най-вече към ангажиране на младите хора и към тяхното осмислене на свободното време. Народните читалища на територията на община Пловдив през летните месеци организират занимания с деца под формата на детски работилници. Здравословният начин на живот и спортна активност
в Пордим и в региона, и в кметствата като цяло има достатъчно наброй спортни съоръжения, които младите хора могат да осмислят свободното си време да спортуват. Предстои ремонт на спортния комплекс в Пордим, който ще даде още по-голяма възможност на младежите, да не само на спортуващите, а на тези, които са любители, които искат да наблюдават местните отбори. Достъп до информация и услуги. Младите хора в нашата община имат осигурен безплатен достъп до интернет в централната част на град Пордим и всички населени на община в централните части на населените места, в района на средноучилищните лаборатории, в комплекса парк с самолета, навсякъде имаме осигурен безплатен интернет. Младежко доброволчество, годините на Българския червен кръст, ангажиран, имат децата в училището, имат ангажиментите и участват във всички доброволчески инициативи на територията на общината. Ролята на младите хора в превенция с престъпността. В община Пордим работи местна комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Към нея активно работи консултативен кабинет с двама възпитатели. Това е, колеги, в общи линии плана за работа с младите хора. Ако имате някакви въпроси. Благодаря, господин Василев. Госпожо Събева, становище на комисията. На комисията разгледахме предложения общински план за младежта. Считаме, че той е изготвен много добре, подробен, много изчерпателен и предлагаме да приемем плана за младежта. Благодаря. Колеги, имате ли някакви въпроси, мнения по предложения материал? Ако нямате, преминаваме към режим на гласуване. Гласуването е издигане на ръка. Който е съгласен, моля да гласува. Против, въздържали се няма. Предложението се приема. Следващата точка от дневния ред – приемане отчет за дейността на местната коалиция за борба срещу обществените прояви. Комисия, извинявайте. Срещу противообществените прояви на малолетните и непълнолетните при община Пордим през 2024 година. Заповядайте. Коалициите след 3 години. Моля да бъде извинена. 2 години и 9 месеца. 9 месеца. Така, уважаеми колеги, местната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни е специализирана общинска служба, която осъществява координация и контрол на социално-превантивна дейност с подрастващите. Дейността е подчинена на Закона за борба срещу противообществените прояви на малолетни и непълнолетни. Местни комисии съвместно с детските педагогически стаи, органите на образованието и при широко съдействие на обществеността изпълняват своите задачи, организират и координират специално социално-превентивна дейност на територията на общината, разглеждат възпитателни дела за противообществени прояви, съдействат на деца, излезли от възпитателни училища, интернати, от поправителни домове и приюти за бездомни деца, подпомагат родителите, които срещат затруднения при възпитанието на децата си, изучават състоянието и родителите за противообществени прояви на малолетни и пълнолетни в общината и правят предложения пред съответни държавни органи и обществени организации. На основание член 7 алинея 2 от Закона за борба срещу обществени прояви на малолетни и пълнолетни, ежегодно представя отчет, комисията представя отчет за дейността си пред кмета на общината и общинския съвет към Министерския съвет. При подготовката на отчета за 2024 година са взети предвид структура и показатели, указани в писмо на Централната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и пълнолетни към Министерския съвет на Република България, предвид гореизложеното на основание член 21 алинея 1 точка 23 от Закона за местно управление и местна администрация, член 7 алинея 2 от Закона за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни, подлага на Общинския съд да вземе следното решение. Общинския съд Пордим на основание 21, както вече казах, приема одобрява отчета за дейността на местната комисия за борба с противообществени прояви на малолетни и непълнолетни. Самият отчет, колеги, съдържа няколко компонента. Съставът на комисията е определен с заповед на кмета на общината, съгласно член 6 алинея 2 от Закона за борба с противообществените прояви.
Вместо комисията през отчетния период работи в състав от 12 души. В това число председател, секретари, 9 члена, с които съгласно закона представители на общинската администрация, отговарящи за образованието, здравеопазването, юрист, педагог, психолог, инспектор в работно управление, представител на отдел за закрила на детето в дирекция социално подпомагане. Секретар на комисията е щатен и е в трудови правоотношения като служител на общинската администрация. Участието на местната комисия при изпълнение на механизма за съвместна работа на институции в обхващане и задържане на образователната система деца и ученици в задържителната училищна възраст, комисията активно участва в изпълнението на този механизъм. Община Пордим е сформирала 2 екипа за обхващане и задържане на деца и ученици на детски градини и училища. Секретар на комисията е включен в обхватите по механизма, предприети са мерки заедно с експертите на РУО, Плевен да се извършват индивидуално посещение по домовете. Работата с училищните комисии, психолози, педагогически съветници, ресурсни учители и класни ръководители, училищните комисии съдействат за установяване на деца в риск и превенция на социално поведение чрез съвременно сигнализиране и вземане на мерки на училищно ниво. Проведени превентивни програми и проучвания, проведени превентивни програми, това са образователни, асоциално поведение, насилие между деца, наркотични вещества по околото, пушене, сексуална експлоатация и трафик на хора, културни и спортни мероприятия. Това е, колеги, в общи линии. Можем, както и на комисията, председател на комисията спомена, че хубаво в случай, че табличният вид на този вид отчет за дейността на комисията, в повече случаи с нули, което означава, че на територията на общината нямаме драстични, имаме само насрочени 4 изпитателни дела на територията на общината. Нямаме драстични случаи на по-такива противообществени прояви на малолетни и непълнолетни наши деца, което е това. Така, благодаря, господин Василев. Господин Йончков, моля за становище на комисията. Комисията единодушно приема отчет за дейността на местната комисия за борба срещу обществените прояви на малолетните и непълнолетните при община Пордим през 2024 година. Така, благодаря. Колеги, имате ли някакви въпроси, мнения, становища относно материала? Ако нямате, предлагам предложението да бъде подложено на гласуване. Гласуването е издигане на ръка. Който е съгласен, моля да гласува. Против, въздържали се няма. 12 за, приема се предложението. Следващата точка от дневния ред – приемане финансовите отчети на спортните клубове от община Пордим, субсидирани през 2024 година от общинския бюджет. Уважаеми дами и господа общински съветници, на основание член 21 алинея 1 точка 6 и член 27 алинея 5 от Закона за местното самоуправление и местната администрация, решение номер 87 от 28 март 2024 година на Общински съвет град Пордим и решение номер 189 от 23 ноември 2024 година, предлагам на Общинския съвет град Пордим да вземе следното решение. Първо, приема отчета на футболен клуб Пордим 2017 град Пордим за изразходваните финансови средства през 2024 година, отпуснати като субсидия от дейност 714 спортни бази и спорт за всички, параграф 4300 субсидии за нефинансови предприятия от бюджета на община Пордим за 2024 година. Второ, приема отчета на футболния клуб Ботев 2005 Вълчи Трън за изразходваните финансови средства през 2024 година от същата дейност, от същия параграф за 2024 година. Трето, приема отчета на футболен клуб Вина и село Сгалево за изразходваните финансови средства през 2024 година, отпуснати като субсидия от дейност 714, параграф 4300 от бюджета на община Пордим за 2024 година. И четвърто, приема отчета на клуб Футболен спорт Генерал Тотлебен, село Тотлебен за изразходваните финансови средства през 2024 година,
отпуснати по същия параграф и по същата дейност от субсидията за 2024 година от бюджета на община Пордим. Преди да дам думата на господин Григоров, бюджет и финанси, само искам да изложа, че на комисията се откриха две технически грешки. Едната грешка е на отчета на футболен клуб Пордим 2024 година и субсидията просто е записано технически 2023, която е изправена. И в отчета на футболен клуб Вина село Сгалево просто бяха пропуснали последния превод, който им се привел от община Пордим в размер на 1000 лева. Бяха сбъркали самата субсидия, коригирана е, отчетът е предоставен на комисията, така че при самото вземане на решение, тъй като решенията на разходените средства ще се гласуват по-отделно за всеки един клуб, аз тогава ще изтегля точката на футболен клуб Вина и се да вземем новата с новите допълнения, които са направени като корекция. Господин Григоров, може да добавите нещо, заповядайте и становище на комисията. Подкрепа на думите на госпожа Димитрова, пред нас са новите отчети на Вина Сгалево и на футболен клуб Пордим с правилните разпределения на средства и комисията единодушно всъщност след направените промени приема финансовите отчети на спортните клубове от община Пордим, субсидирани през 2024 година от общинския бюджет. Така, благодаря, господин Григоров. Колеги, имате ли някакви въпроси относно изложения материал? Заповядайте, господин Александров. Благодаря. Аз понеже не съм присъствал на комисията, искам да питам. Само коментиран материали няма отчет на футболен спорт или... Има ли отчет на... Не би трябвало да няма. На всичките са... Няма материали, за това има ли отчет? Има отчет. Да, не съм бил на комисията и материали, няма отчет. За това питам, има ли отчет? Има отчет. Добре, щом има окей, нали сте го разгледали на комисията? Все пак би трябвало той само един лист за отчета на финансите. И второто, което искам да кажа по тази тема, господин Василев, тъй като всички знаем, че най-вероятно към средата на февруари месец ще бъде приет държавния бюджет, ако всичко е нормално, ще почне изготвянето на общинските бюджети. Аз като препоръка давам, като изработвате бюджета за 2025 година, да се съобразим с това, че средствата за спортните клубове са крайно недостатъчни, да ги казваме смешни. Така, просто да го имате предвид, да се съобразим с това нещо. Аз си бях приготвил да кажа няколко думи. Мислех, че това ще го коментирам на бюджета, но мога да го кажа и сега. В среща с президентите на клубове, аз им казах, че когато стигнем до момента за бюджета, искам съвсем подробно разписани домакински мачове, гостуващи мачове и всички средства необходими за всеки един мач до края на сезона, за да можем това да го заповедем в цифрата, която ще заложим като бюджет на клубните клубове, за да не се огъват те в края на годината, да се чуят да вземат 5 лева, за да се покрият срещите. И междувременно само да кажа, че ние сме в много напреднала фаза и проведахме вече разговор и не кажа, че 90% от това сме готови. От новия сезон отборите на Пордим и Булчета ще се обединят в един общински отбор, което ще доведе до възможността, говорим това на сезон 25-26, което ще доведе до възможността там финансирането на този общия отбор, да се казва да се увеличи поне 2 пъти, а в същото време разходите ще намалят 2 пъти. Да. Така че, така или иначе, двата отбора в момента играят на Пордимския терен. То съвсем естествено това нещо ще може да се получи, но имам го преди това за бюджета, така че смисъл, че тази година няма да се налага да изобщо да коментирам. Добре, благодаря. Не го знаех това. Благодарим за... Така, колеги, имате ли някакви други въпроси? Така, ако нямате, предлагам да преминем към режим на гласуване.
Гласуването е поименно. Всеки един разход на всеки футболен клуб както поясних, ще се гласува по-отделно. Така, приемане отчета на футболен клуб Пловдив 2017, град Пловдив, за изразходваните финансови средства през 2024 година с направената корекция в самия отчет, което е направено като корекция 23-24 година. Моля да гласувате. Гласуването е поименно. Заповядайте. За. 12 за. Приема се. Приемане отчета на футболен клуб Пловдив 2005, село Вълчетрън, за изразходваните финансови средства през 2024 година. Заповядайте. Трето, приемане отчета на футболен клуб Пиляев, село Скалево, за изразходените финансови средства през 2024 година с направената корекция по самия отчет, с добавената пропусната част от цифрата, която е преведена. Моля за гласуване. Гласуването е поименно. Заповядайте. 12 за. И в четвърта от моето предложение, приемане отчета на клуб Конен спорт Генерал Тотлебен, село Тотлебен, за изразходване с финансови средства през 2024 година. Моля, заповядайте. Така, благодаря. Преминаваме към следващата точка. 13-та точка от дневния ред. Отчет за изпълнение на взетите от Общинския съвет град Пловдив решения за период 1 юли 2024 година до 31 декември 2024 година. Имате думата, господин Василев. Уважаеми колеги, съгласно член 21, алинея 1, точка 24 от ЗМСМ, Общинския съд е оправомощен да упражнява текущ и последващ контрол върху изпълнението на приети от него решения. В член 44, алинея 1, точка 7 от ЗМСМ е предвидено задължение на кмета на общината да организира изпълнението на актовете на Общинския съд и да внася в Общинския съд отчет за изпълнението им 2 пъти годишно. Изпълнение на това са задължения и да доставим отчет за изпълнението на взети Общинския съд решения за периода 1 юли 2024 до 31 декември 2024 година. Отчетът дава вярна и точна представа по отношение на процеса на изпълнение на всеки един от приетите от съвет актове, поради което на основание член 21 алинея 1, точка 24 и член 44 алинея 1, точка 7 от Закона за местното управление и местната администрация, предлага на Общинския съд да вземе цялото решение. Приема отчет за изпълнението на взети Общинския съд по решение за периода 1 юли 2024 до 31 декември 2024 година. Уважаеми колеги, решенията, които администрацията има ангажимент да изпълнява, са 23 на брой през изтеклия период. От тези решения в процес на изпълнение са 2, 4, 6. Като аз на комисията обясних кое проистича това неизпълнение на решението, по-скоро то не е неизпълнение, ами продължава изпълнението поради ред обективни обстоятелства, а всички останали решения са изпълнени. Ако искате да ви зачита тези, които са в процес на изпълнение, мисля, че всички знаете. Така, благодаря, господин Василев. Господин Йочков, моля за становище на комисията. Становището на комисията с 4 гласа за и 1 отсъства приема отчет за изпълнение на взети от Общински съвет град Пловдив решение за периода 01.07.24 до 31.12.24 година. Благодаря, колеги. Имате ли някакви въпроси, мнения? Ако нямате, предлагам предложението за гласуване. Гласуването е с вдигане на ръка. Който е съгласен, моля да гласува. Против, въздържали се няма. 11. Приемате предложението. Поради изчерпване на дневния ред, закривам днешното заседание. Благодаря ви за участието. Светлана,